Доброто се посветил нас в 9 сутринта. На пресконференция днес от район Триадица в столицата ще излязат с повече информации за трагичния инцидент в София, при който 16-годишно момче загуби живота си. Оголеният кабел е свързан в мрежата на ЧЕЗ на база на служебна бележка, подписана от архитекта на община Триадица. Кабелът води до обект на територията на болница Св. Иван Рилски, който има договор с болницата, но на практика е незаконен. И той, както и останалите 4 павилиона в района, отдавна е трябвало да бъдат отстранени, заявиха от столичната община. Според адвокат Людмил Рангелов, наказателна отговорност по веригата могат да понесат всички, които имат отношение към въваждането в експлоатация на кабела. Според него е силно преувеличено сравнението на служебната бележка, която е издадена от името на архитекта на Триадица с билет за баня. Така вчера се изрази главният архитект на София. Лица по веригата, които, пак казвам, които имат отношение към проектиране, изграждане и експлоатация. Не само този работник, който е свързал кабела и, да речем, не е осигурил изолацията му, но и други лица, които, чиято небрежност, немарливост има връзка с този резултат. Служебна бележка с изходящ номер, с печат и подпис на длъжностно лице не може да се приравнява на билет за баня. Това е официален документ по смисъла на закона, на наказателния кодекс. Отлага се планираното за днес посещение на държавния глава Румен Радев в град Правец и в село Видрара е поради даден положителен тест за коронавирус от неговата съпруга. Президентът Румен Радев няма симптоми за коронавирус и се чувства в добро здраве, съобщават от президентството. 5-ти, 10-ти и 11-ти клас от днес отново се връщат в училище. Децата до 4-ти клас остават в класните стаи. В малките населени места, в които има само по една паралелка от всеки клас, всички класове са присъствено на училище от началото на тази седмица. От 4 до 17 март в училище ще бъдат учениците в начален етап и учениците в 6, 9 и 12 клас. Останалите ще се обучават от разстояние в електронна среда. В Пловдивската езикова гимназия Иван Вазов, за да не се смесват потоците на всеки етаж, ще има само по 6 паралелки. И учители, и ученици се срещат в клас за първи път след почти 3 месеца. Много се вълнувам, че днеска съм на училище от толкова много време и съм много радостна за което. Децата са зажадняли за истинска връзка, а също с тях, така че надявам се, че времето позволява. Има и отношенията, които към момента забавихме заради потока на интернет връзките, в момента трябва да наваксат. 1246 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 11545 теста. Положителни са близо 11% от пробите. В болница са 3613 души, 296 от тях в интензивни отделения. Оздравелите са 564 души, а починалите са 41. Фейсбук блокира новинарското съдържание за потребителите в Австралия заради спорния медиен закон. Новинарски материали вече няма да бъдат четени или споделени от платформа в страната. Потребителите в Австралия няма да могат да споделят или да гледат австралийски или международни новинарски материали. Медийният закон беше внесен в австралийския парламент през месец декември. Той предвижда технологичните компании Фейсбук и Google да плащат на австралийските медии за разпространението на техни новини. Испанската полиция използва сълзотворен газ срещу протестиращи в Мадрид и Барселона. За втора поредна нощ там се проведоха демонстрации в подкрепа на рапъра Пабло Хасел. Той беше осъден на 9 месеца затвор заради съобщения в социалните мрежи, в които възхвалява насилието и обижда монархията. Певецът отказва да се предаде, барикадира се с симпатизанти в университет, но във вторник беше арестуван. Феновете му продължават да се организират за нови протести. Още актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следва прогнозата за времето с Павлета Терзийска.